Трябва да намерим Алекс. Алекс, къде си? Бабо, бабо! Чудя се какво има там. Чу ли този звук, Иван? Да, може би е Алекс. Трябва да проверим. Може би Алекс е тука. Нека тогава проверим. Иване, изглежда толкова зловещо, страх ме е. Не се притеснявай, Мария, аз съм с теб, но трябва да намерим Алекс. Само моето въображение, само моето въображение. Наистина е зловещо тук, права си, Мария, нека извикаме баба. Бабо, бабо! Бабо, бабо! Иване, Мария, какво стана? Търсим Алекс, но тук е твърде страшно. Добре, следвайте ме. Бабо, помогни. Мария, какво стана? Има огромни зли мишки върху кутиите, страх ме е. Мария, това е само играчка. Само плюшена играчка е. Нека да отидем и да намерим Алекс. Алекс! Чудовища, динозаври, помощ, помощ. Чудовища? Да, чудовища, динозаври. Иване, това не е чудовище. Права си, бабо, това е само играчка динозавър. От какво се страхувах? Нека да намерим Алекс. Алекс, къде си? Непозната в къщата. Бабо, бабо, ела тука. Какво стана, Иване? Виж, има непознат. Непознат? Нека проверим. О, това не е непознат. Това е само манекен. Нека намерим Алекс. Чу ли този звук? Може би е Алекс. О, това е само кукла. Но къде е Алекс? Не ме е страх вече! Не ме е страх вече! Бабо, помогни! Алекс, къде си? Алекс. Какво е това? И ти ли виждаш това? Огромен паяк. Само моето въображение. Не ме е страх от това. Какво? Това е само играчка паяк. Но трябва да намеря Алекс. Алекс!
Алекс, Тук ли си? ох, какво е това? Лепкаво, гадно нещо. Това е Пая жена. Иван, Мария, това е само слуз. Да, това е само слуз. Да отидем да намерим Алекс. Мисля, че чувам гласа на Алекс. Да проверим. Алекс, най-накрая те намерихме. Най-накрая те намерихме, Алекс. Хайде да рисуваме заедно. Деца, чудовищата не са истински. Да, това е само вашето въображение. Алекс, какво ти казах вече? Трябва да отворя вратата. Не трябва да отваряш вратата на непознати хора. Вау, днес е Уенсди. Здравейте, доставка на кутия с тайни. Не се тревожи, това е моят домашен любимец. Тате, ще пуснеш ли Уенсди вътре? Искам да играя с нейния паяк. Не, паякът е толкова страшен. Но много искам да играя. No way. Какво е това? Не. Алекс, не. Здравейте! Доставка на тайна кутия! Красиво цвете. Вау, това цвете е страшно опасно. Той не е опасен, просто е малко оплашен. Опитай да го погалиш внимателно. Тате, искам да си поиграя с него. Не, това цвете е прекалено опасно. Не сум ти така. Алекс, не можеш да отваряш вратата на непознати. Доставка на тайната кутия. Хубава къща. Може ли да остана? Мисля, че не трябва. Добро, момче. Чао. Okay. Нека опитаме след като Супермен пробяга. 1, 2, 3, 4, 5. Вау, стана! Кой е там? Трябва да отворя вратата. Алекс, спомняш ли си какво ти казах? Не отваряй вратата на непознати. Доставка на тайната кутия.
място. Благодаря за подаръците, но не можеш да останеш тук. Да, браво, момче. Okay. С Богом, с Богом. До скоро. Да видим какво може това. Това е киносалон. Не е забавно да си сам. Ще потърся приятелите си. Момчета, вижте, идеално място за кино. Момчета, да направим това място невероятно. Първо трябва да се погрижим за басейните. Ще направя басейна си точно по моя вкус. О, перфектно! Това е моето. Okay. Чудесно. Сега е време за зеления цвят. О, страхотно! Не съм почитател на ярките цветове. Имам свой собствен стил. И моят скъп приятел. Перфектната комбинация с черното. Всичко е готово за прожекцията. Алекс, какво ти казах? Никога не отваряй вратата на непознати хора. Ето, вземи това. Алекс, спри да шумиш. Не те слушам. Алекс, спри да боксираш. Добре, още веднъж. О, моята топка! Алекс падна в мазето. Трябва да го спасим веднага. Не забравяй за мен. Вау, върни се! Бутането е лошо. Наистина обещавам да не бутам никого, наистина. Моята топка отива там. Ще се опитам да я спра. Това няма да стане. Знам какво да направя. Страхотна идея. Сработи. Да бягаме след топката. Хайде, хайде, Алекс. Бъди внимателен. Уф, това е толкова гадно. Хайде да излезем бързо от тук. Вау! Вау, шокиран съм. Какво видя там? Време е да се превърнеш в нинджа. Аз съм пръв. Ура, успях. О, не! Толкова ме е страх. Успяхме! Игра на Марио. Внимавай! И никой не ме спаси. Вау, каква красива кукла. Ще я замразим. Хайде да тръгваме. Замръзни.
Кракът ме сърби. Не мърдай. Направих го. Чичо, тичай по-бързо. Хайде, хайде, хайде. Да, успяхме. О, не, тук има лава. Какво да правим? Какво да правим? Имам идея. Да, ще угасим лавата. Не стана, какво да правим сега? Няма проблеми, имам идея. Гледай. Изправен съм. Татко, можеш ли да ни измъкнеш от тук, моля? Ти можеш, хайде! Аз ще мина пръв. Хвани ръката ми. Да, успя, да. О, не, какво да правя сега? Имам идея. Ето, татко. Да, страхотна идея, Алекс. Блестящо, Ева, ела при нас. Само не гледай надолу. Хвани ръката ми. Хайде, да! Но и тук няма топката. Да отидем в следващата стая. О, не, дано това нещо не падне върху нас. Срам ме е да го призная, но съм малко изплашен. Благодаря ти, че ме спаси. Къде е моята топка? О, това е просто декорация. Или може би не, бягай, бягай. Ами ако момията ни хване? Всичко е заради твоята топка. Хайде. Изчакай малко. О, не, о, не. Хайде, хайде. Сега бягай! Сега скачай! Да, трябва да изчакаме. Чудовището е зад нас. Да, хайде да тръгваме! Но не да бягаме. Защо това цвете не стреля, когато ни трябва? О, не! Не можем да преминем през лазерите. Тогава преминете през лазерите по-бързо. Алекс, това е твоята топка. Няма значение, да спасим, това е по-важно. Да, успяхме, вземи топката. Да, върнах си топката. Сега, нека излезем от мазето, това не е мястото за игрите. Алекс, пак си шумен.
Алекс, моля те, бъди по-тих. О, моята топка. Алекс! Няма начин. Никой няма да слиза там отново. Вау! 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 Еха! Вау! Аха! Здравейте, съседи! Нека се опознаем. Аз съм Батман. Най-умният. Аз съм Спайдър Гърл. Най-бързата. Давай. Аз съм Харли Куин. Аз съм най-красивата. О, да! Халк! Изненада! Еха! Няма начин. Време е да блъскам всичко. О, спри! О, не! Нашите неща бяха там. О-о. Да ги съберем. Събирайте! Няма начин. Моля? Идея! Силен удар! Уау! О, да! Да! Толкова много неща! Еха! Еха! Юху! Еха! Аха! Това е Халк! Вау! Имам нужда от това! Аха! О, да! Да! Аха! Вау! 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 Ха! Вау! Аха! Вау! Имам нужда от тези коли. Само ако спукаш всички черни балони. Лесна работа, защото аз съм Батман! Отлично! Но ти ми даде само 2 стрелички. Наистина ли? Хей! Идея! Аха! Ха-ха-ха! Еха! Какво е това? Хайде! Как е възможно това? Чакам си наградата! Добре. Вземи си колите. Взимам и тази маса. Какво? Хайде! Да видим какво има тук. Вау! Еха! Да, Спайдър Халк. Еха! Книга. Вау! Ще я взема. О, да! Да видим какво има там.
хайде! Раница! Точно от каквото имам нужда. О, да! Спайдър кола! Хайде! Няма начин! Паяци! Чакайте! И аз съм паяк. Здрасти! Съжалявам, момчета. Имам нужда от това. Хайде! О, да! Моля ви! Пъзел! Еха! Еха! Печати! Ще отцветявам. Имам нужда от осветление в стаята си. Ей, Мария, провери тук. Добре, мистер Спайдър. Отлично! Юху! Еха! Ще ви покажа какво може да се направи с това. О, да! Ще се опитам да стрелям в мрежа. Фантастично! Вау! Хей, приятел, мое! Трябва да занеса всички тези неща в стаята си. О, да! Аха! Еха! Давай! Еха! Фантастично! Еха! Толкова е уютно! Давай! Фантастично! Упс! Вкусно! О, да! О, да! Давай! Да! Да видим колко силно свети това. Еха! Аха! Страхотно! О, да! Еха! Упс! Съжалявам! Не е зле, но нещо липсва. О, да! Не е смешно. Нищо не виждам. Хей! Имам една идея. Вау! О, да! Сега изглежда перфектно. Аха! Стаята ми още не е завършена. Трябва да донеса още неща. Добре. Къде е Харли Куин? Мисля, че трябва да вляза през тази врата. Аха! Хей!
Тази ключалка няма да ме спре. Давай, давай, давай! Толкова много неща. Да видим. Ага! Хубава четка за коса. О, да. Хубаво огледало. Фантастично! Това е килим. Ще го взема. О, да. Химикалка. Да. В случай, че днес вали. Тетрадка. Еха! Давай, давай, давай! Вкусно! Толкова вкусно! Еха! Ще взема това. Толкова много неща. Как мога да ги занеса? Да използвам вятър, за да отнеса всичко. Давай, давай, давай! Еха! Всичко, от което се нуждае е тук. Играчка Батман. И още една играчка Батман. Чакайте! Това е раница. Еха! Нека сложим тази играчка тук. Да! Батман кутия. Възглавница. Толкова много неща. Имам нужда от нещо, в което да сложа това. Аха! Точно от каквото имам нужда. Огромен куфар. Батман куфар. Еха! Толкова е голям. Батман бебе. Excuse me? Аха! Еха! Батман бомбони. Юху! Толкова е красива. Чаша Батман. Вау! Еха! Готино! Това също е толкова готино. Изглеждаш добре, брато. Чаша. Вау! Костюми! Добре, перфектно. Толкова е красив. Не е моят размер, но някой ден ще го използвам. Аха! Еха! Юху! Време е да се върна в стаята. Аха! О, да! Аха! Вкусно! Еха! О, да! Толкова е вкусно! Хайде, хайде, хайде! О, да! Хей! Върни ме обратно! Uh-oh. О, да! Изненада! Uh-oh. О, да! Excuse me? Хей! Какво е това? Упс! Давай, давай, давай! Фантастично! Аха!
Добре. Сега стаята ми е готова. Страхотно. Вау! О, да! Да! Еха! О, да! Добре. Вау! Еха!